археологически комплекс Източна порта на Филипопол в Пловдив. Една от най-новите и впечатляващи реставрирани забележителности на древният град. Източната порта е била най-важната и най-използваната порта на античният Филипопол, тъй като през нея се осъществявала основната връзка между Филипопол и Византион, бъдещият Константинопол. От тук е минавал и друг важен път, свързващ града с Дунавският лимес, граничната отбранителна линия на Римската империя. Източната порта на Филипопол е не просто поредната археологическа забележителност, а жив учебник по история и архитектура, който потапя посетителите директно в атмосферата на римският Филипопол. Историята на портата съм описал в моята публикация, която очаква всички вас на моя сайт Фотомоменти, връзка към която ще намерите в коментарите на тази лента.